Здравейте на всички, аз съм Minecraft Master и MasterBG с мене. Кажи нещо. Здрасти. Той се прави в момента на жена, не му обръщайте внимание. Той в момента неговия компютър е на ремонт и моя също, и сега ще играем на лаптопът ми. Asus. И не ще ми вземат Asus, ще си взема аз де. Нали бе? Да. И то беличък. Да, моят черен, защото обичам черното. Той обича повече бялото. И сега ще играем Survival Game. Смятахме да играем на Skywars, но един коментар излезе и вика: стига вече с това Skywars, играйте малко на Survival Games. И ние викаме: ми добре, Survival, щом искат Survival Games, значи ще ги подпалим. Къде да влезнем? Я виж, после ще вляза просто тук и те ще се влязат сами хората. Ай, има някакъв терен. Ай, още никой не е влязал. Вижте хубавия облак. О, не. Той, не искам, не ме застигвай, не, моля, не. Той се след теб, защото виж какъв си бял ти. Това е моят скин, аз съм Алекс. Хора, не че не обичам черното, аз обичам черното, само че не стига, че му копирам марката, не стига, че му копирам това, па и цвета да му копирам, това вече е малко гадно, ама затова реших да си взема бял. И само за 400 лева. Нали бе? Пич, още никой не е влезъл, и ти не става гадно. И да се махна. Ще се махнем, ще влезем някъде другаде. Minecraft Master не го да страх, че съм малко болен, нали бе? Да. Не си болен. Само хлебчо. Така. Ще влизаш ли някъде? Пусти му някаква табела. И чакай първо да влезе. Кой е бъгнат? Тотално бъгнат. Някой друг? Ти? Ето тук горе, бе. Че той влезе долу. Някъде. Еш ли долу? Май на този сървайвър гейм се може да разбереш къде да влезе. Не, той още е тук. Чичка! Половината клип само се чуем къде е влезнем. Колко само 2 минути и 30 секунди са минали. Аре, шлям. What the fuck? Показвай тук се гъчето. Дърво влезнат. И това е моя карта. Това е една от любимите. Yes, бе! Аз винаги избирам лъка. Винаги взима и някой от крените, защото всички искат по средата. А в крените е дъма меча. Тук не е така, но знам в една арена, дет ми е най-любимата. 15 секунди. В средните часове е дъма меча. Всички зрители, които ме гледат, това е предимство. Ехо! Ема ние ще се редуваме. Чай, че гади, виж. Няма каквото. Топът. Ес! Сега бързо искам с телепортна. Къде ли с телепортни MasterBG? Minecraft Master. Аз до преди известно време снимах с Bandicam, OBS, такива глупости. Иначе Bandicam, като се е била 10 минутки. Леле, някой те цепи сок. Там горе отиде има честове. Кой има цели, бе? Не знам, брат. Внимавай, че тук са много побъркани на тази арена. Влез тук горе има честове. Да, ти да прионя, нали? Той не е горе. Самоубийство. Супер. Често. Имаш такъв... О, супер! Спасен съм! Какво? Сега ще се качиш тук да горе. Не. Да. Да, пак... Аз не си използвам ендерпелите за такива. Тъй, кое те отваря? Лечението. Добре, те излекува. Имам лъките и стрели. Супер. Лъкът ти е апгрейд. Да те посещавам във Фейсбук. И тук пише.
Поставете ни във Фейсбук. Няма. Ще поставяте само Minecraft Master и това. Има. Имате кодочи. Какъв кеф. Ризница, тя е по-силна от златната. И такова. И отравянето. Сега ще кажа не само. Ризницата... What? Аз имам златна. Ризница или златна? Ризница. Естествено. Винаги избирайте ризницата. Веднъж играх с златна броня и изхъбиме се на 3-та секунда. Не ви лъжа. Но ако харесате повече златната и мислите, че е по-силна, аз просто ви давам съвети. А колко е? Бах ти безкрайни стълби! Това съм прави много 3-4 години. Колко стълби ще изъркалиш, обаче? Много ли още? Мисля, че да. Не, батка, защото... падна ли бе? Няма ги катера! Видят. Братче. И идвам с тим. Бият ли са, бе? Не съм ме се качва и са нагоре. Гледай да ни пада, защото... Как падна майна. Айде 17 минути до 9 мача. Бах ти безкрайните стълби! То клепче го кръста безкрайните стълби! Направо, бе. Колко още има? Ти с катера след мене, майна. Ако нещо скачаш в град. И да са нещо не стои. What the fuck? Разгиля майна. Дали си заслужаваш с пакетели, ще видим. What the fuck? What the fuck? Да скоча! Нищо не стане. What? What the hell is that? Имаше и друг час, ама не ми пука. Използвай си и тоя. Golden Apple. Защо да си го това си използваш само? Аз после изхвърлям всичко ненужно. Сега взимам всичко, за да може за другите да няма. Хитро, нали? Вземи си ендър честа. Да, имам ендър чест, вярно. Избрай. Да съм. Не, ако избереш ендър чест, това се така води право при мен. Нали знаеш? Да, внимавай си. Аре бе. Ням, че има пир! Ако че и виж, ако те бият няма да ти се заради сърцата, като ти гледаш. Айде да пируваме Ватафол станахте двама май. И уния Steam, нали? Моля. Кой ще би тази игра? Кажете, кой ще би тази игра? Та игра е на Minecraft Master. Свалеми са! Аз! Свалеми са! Моля ти за милост. Някой ден ще кръста клип. Аз ще го направя и ще кръста Minecraft Master и Flamis. Ще ви покажа комбинацията, какво става. Не искате да разберете каква ще бъде комбинацията. Особено какъв ще бъде резултата. Сега сме в него, в събула на Master BG. Престани. В новия ми апартамент сме. Абе, тая ризница за нищо не служи. Буквално. Бронята е по-силна. Златната е по-силна от нея, вярно си. Защото ризницата е най-слабата. Може тя с так стрели, бе? Да, ще ги бъхта като някакви кокошки. Това си Флеми си. Не мога да удрям. Не мога. Ама с Skywars можеш. Да. Това е единственото яко там. И че може да тръпиш. Стяхме да играем на Skywars, но си викаме, що ми искат Survival Games, значи ще ги подпалим с Survival Games. Драги зрители, след 15 минути ще разберем кой ще бие на 9 мача. Ай, телепортирай се! Бихте ли ми казали, та игра на кой? Да ви кажа ли на кой? На Minecraft Master, няма на кой друг. А всяко стигна до 9 мача, изведнъж тия педали му отрепат, ще им еба путкичи. Minecraft Master ги затапи. Чай! Путки.
Знаеш ли?